Здравейте, казвам се Георги Дойчев и се занимавам с клинична ембриология повече от 20 години. Днес бих искал да обърна внимание на първоначалното изследване при мъжете, което започва с базова спермограма. Бих искал да обясня защо тя не е достатъчна и как допълнителни тестове като ДНК фрагментация, оксидативен стрес и проверка на калциеви канали в опашките на сперматозоидите биха могли да бъдат от решаващо значение за ранната диагностика на безплодие. Базовата спермограма изследва обем на семенната течност, проверява общият брой на сперматозоидите в нея, тяхната подвижност и анатомичната им форма, което е тяхната морфология. Оказва се, че между 15 и 40% в някои случаи от мъжете, които имат нормални резултати за тези параметри, репродуктивният проблем остава. Като цяло, допълнителните тестове към базовата спермограма, когато един мъж трябва да се изследва за първи път, стават почти задължителни, защото те могат да спестят ценно време в диагностика и да доведат до по-ранно сбъдване на желаната бременност.